Здравейте, приятели! Аз съм Джесика и вие сте с Studio Games. И днес ще играем на играта Ice Skating. Или както се чете. Е много готина. Казва се Ice Skating Балерина. Аз в момента сега си тегля. Тук излиза това. Не ме съдете, просто то се излиза от самата игра. Ще спра на пауза за малко. Ето ме, тук пак реклама. И така, те казват някакво неща и да. Пак ще има игра, да ви кажа. И да. Тук избираме какво да направим. Или къде да отидеме. Сега първо ще си харесаме облекло и кънки. Като цяло облекло. Добре, разбрахме. Добре, ще изберем лилаво. Това ще бъде лилаво. Нали, роклята няма да изберем цяло облекло. Добре, канки. Те са много хубави. Те такива ще бъдат. Следващото и последното, мисля, че е огърлица. Супер! Това е. Мисля, че са следващите са огърлици и такива неща обици. И да, това е завършения ни вариант. Нека да ви го покажа. Това е нашия завършен вариант. Тя даже се и харесва. Добре, и да. Натискаме тикчето и сме готови. Следващото нещо е тук Ice Arena. Разбрах. Тук сега мисля, че се състезават. Тази е хубава стъпката. Да. Ще мисля, че ще се състезаваме. Прожектор. Мисля, че се справи добре. Сега тук правиме снимка на видеото. Сега трябва да реагираме на някои видеа. Това е много хубаво. Харесва ми. Даже и балерината тази,
което играе доста красиво. Убрал, много ми харесва. Сега ще видим дали ще се спечелиме. Второ място сме. Тази третата ни хареса за жалост. Ама, браво! На второ място сме. Ние сме на второ място. Ние сме на второ място. Това е много добре за нас. Ще направим още един матч. Но и да, браво на нас. Ние сме на пето място. И да, хора. Това беше този клип. Дано да ви е харесал. Ако е така, дайте ми лайк и се абонирайте за Studio Games. Чао!